Добър вечер. Това видео ще го направя на български. И значи днеска видях по телевизията, тук гледах Тайлър Робъртсън в съда за убийството на Чарли Кърк. Предварително подслушване, но какво си спомнях всъщност. Аз преди няколко дена направих видео друго на руски и което предизвика някои хора мен ме оскърбяваха колкото можеха и казах майната им. На въпроса аз ще говоря наново, без да се притеснявам от това. Аз мисля, че Тайлър Робинсън, както сега, каквото аз виждам, няма да могат да го обвинят. Това е едно. Участвал ли, не участвал, едва ли участвал. Защо аз мисля така, че просто Чарли Кърк е жертва на импулсно оръжие. И не само, че жертва на импулсно оръжие. Има 1500 човека, които са били ударени с импулс. Включително майка ми и включително аз 2 пъти. Okay? Майка ми дори може би повече. Резултата на импулс понякога е смърт. И съвсем наскоро, повтарям, бивш служител на ЦРУ е починала на жена. Но както да е, аз почнах да изпускам, като ли някой ми бута телефона от ръката. Както да е, аз ще кажа 2-3 думи по този въпрос. Има такъв израз, че понякога спомени и архиви се превръщат в оръжие. Това, което ми дойде в главата като причина. Защо? Защото се търси причина за убийството на Чарли Кърк. Освен това, дето той казват някакъв отношение с Израел и т.н. но аз няма дори да го повдигам сега, може би след време, ако имам много повече информация. Но има израз на английски Military Operation for Containment of Historical Information. Okay. История понякога не е изгодна да бъде огласена на някой или трябва да се чака, докато време дойде да я огласат. Okay. И понякога се правят операции, които са така временно да задържат освобождаване на информация. Okay. Както повтарям, историята на импулсно оръжие, което аз смятам, че с това оръжие е бил убит Чарли Кърк, има много интересни и много интересно минало. Някои от тия неща, които са били в миналото, аз станах свидетел, живейки в България или живейки в Съединените щати. Аз казвам, че аз живея в Съединените щати 40 години и аз съм американски гражданин, имам само едно гражданство. Аз последно време правих ресърч. Аз подготвям информация. Не се подготвя, но подготвям информация за 45 годишното покушението на папата. Okay. И освен това, аз се занимавам с документи за импулсно оръжие, защото, повтарям, баща ми е един от тия хора, дето са измислили Ionic Impulse технология, имат патент. Okay? Затова са убили баща ми на времето, преди 33 години и преди 3 години аз смятам, че майка ми също е починала при такива странни обстоятелства. Тя е била много опозната с информация за импулсни технологии и тяхното разпространение в Африка, Ангола и
всъщност това беше с българския мъж. И също така в Кения. Така че аз повдигнах въпрос. Защо? Защото преди 3 години мен се опитаха да ме отравят. И аз, деца вика, ми се размина, слава Богу. Но всичко, което е свързано с военно-промишления комплекс и импулсни технологии, е много грубо. Окей? Изведнъж съвпадение, че аз съм по-малко от 3 километра от местото, дето Чарли Кърк го убиват. Който знае Прово и Орем, това е реално конгломерат на два малки градове, да са два малко градчета, да се вика. И университета, дето са застрелили Чарли Кърк, е бил малко по-далече от едно место, дето има един огромен магазин Коско, където точно аз планирах да отивам. И ако бях отишъл там, като че нещо ме спря, аз щях да се окажа точно до университета по време, когато са стреляли в Чарли Кърк. Okay. Аз имам много информация за миналото. Звучи лудо, не лудо, това е... Мен ми е все тая. Казвам, когато сте на 63 години, от 4 почти, за вас вие да се безпокои, казват луд, окей, луд, big deal, да се вика. Но както да е, това е начало. Аз ще погледна по-нататък как да говоря и какво да гледам. Може би нещо ще ми дойде в главата, което би даде възможност да развивам тази тема. Може да съм абсолютно неправ. Кой знае.